Сега загасих предишното клипче, ама не бях забелязал канала тук от лявата ни страна. Какво жабонясало, явно не тече водата по него, е така застояла. Винаги като заседи вода и жабонясва. Ах, къв си падерас. Иначе гледайте какви коли карат. А, не, това е какво обикновено. Тия даже са много ефтини. Аз на сина ми исках да му взема едно такова. Ама са бензинови всичките, не имат дизелови. Тия по-новите имат дизелови от тех, ама те са скъпи. Канала, за какво правен? Дали едно време не са влизали сладки до тука? Или е за напояване нещо? Защото се стига, че е стар канал. Не е правен скоро. Камъните такива наредени на ръбички много. Даже и стукли има на места. Ама тухлите от влагата се разкапват. Камъните са по-надъжни. Компро Оро. Купуваме злато. Страшно много табелки има. И във Франции. Ей, той е готин Мерцедес, примерно. Много готин. И във Франция и в Италия яко изкупуват злато. Това е целта на народа, да обеднее и да му приберат златото. А такива джипове има по 3000 евро. И според мен хич не са лоши. Дизел 3.1. Те пак си горят, да, ама не е като бензиновите. Форд Мазда, а отзад в двора имаше всекви коли. Имаше и такъв Voyager, къде ми харесват на мене след 2000-та година, ама такива много ядове дават. Тия коли са останали за продаване. Тук дизел, такова, ма не пише цени. Дизел, е, колко мотори имаш, скутери. Снимам са 5 минути покрай канала, в канала, така ще го кръста клип, ако се сета, като му слагам заглавие.
Това със заглавията много тъпо.